Здравейте на всички! Днес в днешното видео ще разгледаме малко по-подробно бицепсите, защото те са една от най-желаните мускулни групи за развитие, с която веднага се захваща всеки наскоро започна да тренира мъж. Тя остава любима мускулна група за трениране на много от нас. В това видео ще видите доста полезни неща. Ще ви помогне по-добре да разберете структурата на този мускул, как работи той съответно, как да го натоварвате оптимално и безопасно. За целта първо и набързо и по-така стегнато ще ви разкажа за анатомията на бицепса или така наречения двуглав мишничен мускул. Бицепса е повърхностен мускул от предната група на мишницата. Той е двуглав мускул и се състои от къса глава и от дълга глава. Работата на бицепса е да сгъва ръката в лакътя и да завърта предбишницата навън от торса. Когато работим за оформяне на сепарацията на мускулатурата на ръката обаче, към две основни части на бицепса е добре да вземем предвид и един допълнителен мускул, който помага за добро визуално разделяне на бицепса от трицепса, по-прецизно оформяне на ръката, а и дава допълнителна сила. Ето как изглеждат всичко описано до тук. Това е бицепс, мишничния мускул или брахиалиса, за който говоря. Той е разположен под бицепса и също спомага за свиването на ръката в лакътя, в лакътната става, но не участва в завършването й. С вработването и нарастването на мишничния мускул, неговият обем допълнително повдига бицепса и допринася за изпъкването му. Мишничният мускул се натоварва заедно с бицепса при повечето упражнения, които правим за него, като понякога дори е в състояние да поеме над 50% от натоварването, въпреки сравнително малкия си размер. Това според мен е достатъчно, за да придобиете представа кои мускулни групи ще натоварваме в упражненията, които ще видите в това видео. А сега ще разгледаме и някои често срещани грешки в тренировките за бицепс, а и не само. За да сте наясно какви грешки допускате, основната грешка, която много хора допускат, е, че подхождат към бицепсите като едно цяло и не се замислят за неговите отделни части при натоварване. Наистина, тренирайки за бицепс, така или иначе ще натоварим както двете глави на мускула, така и мишничния мускул под него. Това може би е достатъчно за по-начинаещите, но има определени упражнения и захвати, които натоварват повече едната или другата част от самия бицепс, като така ни позволяват по-прецизно таргетиране и оформяне. Нещо, което със сигурност е добре да вземете предвид, когато напредвате повече в залата. Друга грешка в упражненията на бицепс често се допуска активацията на съседни мускулни групи, които отнемат натоварването и правят упражнението по-неефективно. Това обикновено са трапецът, предбишницата или рамото. Причината е или неправилна техника, или прекалено голяма тежест. Но ако следвате внимателно инструкциите за изпълнение на упражнението, които ще ви дам след малко в видеото, и не се надценявате с натоварването, не би трябвало да имате подобни проблеми. Следващата грешка отново е свързана с изпълнението на упражнението. Повечето хора просто гледат да вдигнат тежестта и да направят нужните повторения, но това не винаги е достатъчно. При изпълнение на всяко повторение трябва съзнателно да мислим за натоварването на самия мускул и да го активираме. Конкретно за бицепса това означава, че не е достатъчно просто да преодолеете свободната тежест, но също така и допълнително да стегнете бицепса в крайна позиция, за да го активирате максимално. И това е важно не само за бицепса, а и във всяка мускулна група, защото фокусът, концентрацията върху мускулите, които натоварваме, са от ключово значение за оптималното му натоварване. Още една често допускаща грешка, това е прекаленото натоварване, а и като цяло в повече тренировки на малките мускулни групи, тежестта, с която изпълняваме упражненията, трябва да е съобразена, така че да може да направим всички 12 повторения при 4-те работни серии.
Също така трябва да вземе предвид, че този мускул допълнително участва в натоварването при тежки тренировки с базови многоставни упражнения, включващи дърпане. Упражненията, които ще видите, според мен, ще ви помогнат да постигнете доста добра основа и да изградите ефективна тренировка, която да натоварите еднакво добре двете глави на бицепса, така и мишничния мускул или брахиалиса, за който говорихме. Първо упражнение. Бицепсово сгъване с прав ос, като натоварваме вътрешната глава на бицепса. А начинът на изпълнение на самото упражнение. Краката са разтворени и здраво стъпали на пода. Дръпнете леко раменете назад и притиснете лактите към тялото, като се стремите да не излизате пред тялото. Сгъвате бавно ръцете, без да променяте позицията на лактите. Нормално е леко да излизат напред лактите при сгъването. Когато държите мишниците вертикални, издишайте равномерно от началото на движението до горната точка на изпълнение на упражнението. Вдишайте при пускане на тежестта до изходно положение. Сгъвайте само в лактите и в ставите, като се стремите да движите колкото се може по-малко гръбнака и раменете. Ако сте избрали да използвате читинг, той да стане само след пълното усвояване на изпълнение на упражнението и разгъвайте до край. Сгъването с штанга е предназначено главно за изграждане на маса на бицепсите, затова мястото му е в началото на тренировката за бицепс. Правете го като първо или най-ново като второ упражнение. Второто упражнение. Бицепсово сгъване с крив ос, а с това упражнение натоварваме външната глава на бицепса. Ето и начин на изпълнение. Натоварете криви ос с желаната тежест. Сложете затегачите, извадете лоста от стенда с цяло тяло, като хванете здраво широката му външна дръжка, наведете се леко напред и стегнете корем. Краката са разтворени и здраво стъпили на пода. Дръпнете леко раменете назад и притиснете плешките си една към друга, че да не позволяват свободен ход на раменете напред. Бавно сгъвате ръцете, без да променяте позицията на лактите, като държите мишниците вертикални. След пълно сгъване на ръцете в лактите, върнете бавно в изходно положение. И така повтаряте до завършване на самите серии. Третото упражнение. Концентрирано сгъване на дъмбел. Концентрираното сгъване е перфектно упражнение за оформяне на бицепсите. Натоварва най-вече техния връх. Упражнението се прави само с една ръка. Лактите се подпират във вътрешната страна на бедрото, близо до коляното и остават неподвижни по време на упражнението. Техниката на изпълнение е следната. Вземете тежестта
Займете изходно положение, като е отседеш. Подпрете лакета на работещата ръка във вътрешната страна на едноименното бедро, близо до коляното, и отпуснете работещата ръка надолу. Бавно сгънете ръката, без да движите гърба или лакетя. След пълно сгъване на ръката, върнете обратно в изходно положение. Повтаряйте изпълнението, докато направите необходимия брой повторения. След това направете упражнението с другата ръка. Следващото упражнение – бицепсово сгъване от наклонен седеж. Сгъването на ръцете с дъмбели е много добро упражнение за изграждане на мускулна маса на бицепсите. Движението става само в лактите, като другите стави остават неподвижни. Може да правите упражнението с едната или с двете ръце. От седеж, от лек или полулек. Хватът може да бъде успореден или променящ се. Техниката на изпълнение е следната. Вземете дъмбелите и вземете изходно положение. В случая показвам от наклонен седеж с вертикално отпуснати ръце. Бавно сгъвате ръцете, без да раздалечавате лактите, като държите мишниците вертикални. След пълното сгъване на ръцете, върнете обратно в изходно положение. Следващото упражнение – скотово сгъване на машина. Упражнението варва външната глава на бицепса, а начинът на изпълнение е следния. Поставете ръцете си на предназначеното място на машината и хванете дръжките, като използвате хват с длани, които са обърнати нагоре. Сега вдигнете дръжките, докато издишвате, използвайте бицепсите. На върха на движението задръжте за секунда. Само от предмишниците трябва да се движат. Горната част на ръцете трябва да остане неподвижна и да е върху подложката през цялото време. Спуснете бавно дръжките до начална позиция, докато вдишвате, и след това повторете, докато приключите сериите. Последното упражнение за това видео е чуково сгъване с дъмбел. Това упражнение акцентира върху брахиалиса, за който говорех по-рано. Начинът на изпълнение е следния.
Докато сгъвате, дръжте мишниците неподвижни в горна точка. Следва да издишате, започнете да отпускате дъмбелите към изходно положение. Фокусирайте се върху запазване на лакетя неподвижен, докато самата предмишница се движи в пространството. Продължете да правите повторенията, докато приключите вашата серия. Искам да подчертая, че като малка мускулна група, бицепса често се тренира в комбинация с други, като трицепс или гръб, например. И накрая трябва да ви кажа, че ключът към по-добре развитите и оформени бицепси не се скрие само в подбора на подходящи упражнения за тях. Прогресивното натоварване и тренировките е от ключово значение, както трябва да се съобразяваме с добър хранителен режим. Трябва да знаете, че няма универсален начин да тренираме, който да даде еднакво добри резултати при различните хора. Всеки има различни генетични предпоставки, които определят развитието на тялото му по различен начин. Затова вие се нуждаете от индивидуална тренировъчна програма, съобразена с вашия начин на живот, вашите цели, тренировъчния ви стаж и, разбира се, свободното ви време, с което разполагате. За да изготвите подобна програма, може да попълните анкетата си на моя сайт stanimiretov.com и до 2 дни програмата ще бъде при вас. Тя ще е съобразена с всички изисквания, които сте описали вътре. Това е от днешното видео. Дано да ви е харесало. Може да се абонирате за канала, може да ме последвате в социалните мрежи, може да влезете в Telegram групата ми като там, да ми задавате въпроси на лични съобщения. Отговарям на всички вас напълно безплатно и естествено може да ме подкрепите като спортист, като си поръчате протеинът ми от сайта strong-energy.com или от сайта stanimiretov.com. Това от мен, чао и до следващия път!